Я знам, че Ама ще аз не има. съм викала никой. Стига сега с нощи, всичко ми каза Олег. Какво Говорили ти е казал? Аз казах, че ще правим битка, да. Казах го на прозор. Ержи Левчева, то Олег е подготвен. Така каза. Ще играе при тебе. Така Ти мисля. не лъжеш. Сега играх с него. Каза, че ще заеме твоята страна. Ама и колкото, той е силен колкото, бе, Енджелче. Бихте ни. Не да прави. Може и да е така, ама толкова ли ви е силата? Нали сте Ами толкова не е силата. нали сте в класацията? Хрисото пусна ръкавица, моите хора, имаме още една ръкавица. Ботва, страна хора, 140 човека сме. 140 човека ли сте? Да. Руснака! Доктор Карамански, браво! Хриси! Хора, последни Браво! за 30 секунди. Всички заедно сега пуснаха ръкавица, пускайте още една ръкавица на 30-та секунда. Всички заедно играем отборно машини. Имаме още една ръкавица. Бой. Сега могат да скочат накрая, моите. Руснака, благодаря. Доктор Карамански, всички заедно отборно отборно. Ще скочат сигурно накрая. Играят. Браво, бе! Браво, бе, машини! Скутер и Варна. Стигате моите братя. Пламка. Браво, бе, машини, бе. Браво, бе! Ужас. Трябва да му слагам снимката. Браво! Нали сте много силни, бе, кола? Ключи, ние даже и зорни се дадахме. Станислава, даже и зорни се дадахме. Виж, гледай. Зор да. Чакай, че знаеш ли, че в момента са играли двама човека при мен. Защо? Коки! С нощи деца канише! Ко стана, ба, Коки? Браво! MVP! Скутер и Варна! Дон Кихот! Всички тяпнем на екранчето, мерси. Руснака, благодаря ти, имаш ръкавица и чукча за душите ви идвам. Сад Бочето, Смайлето, Пламен, Хрисито.